Studio Близнаци. Спомените при нас оживяват. Ние, Мишо и Антоанета, най-учтиво ви каним всички близки приятели и роднини на сватбата на нашите деца Божидара и Илия. Ще кумуват Емил и Веси. Мъжкият помълък са Красил и Мария. Тържеството ще се състои на 29 август 2026 година от 18 часа в ресторант Сбъдната мечта. За нашето добро настроение ще се погрижи оркестър Попелер. Очакваме ви, заповядайте! Sultan, sultanesh,